Добре дошъл в студиото на медийна група Добруджа на Калин Рачев. Здравейте от мен. Управител на почистващата фирма, сметосъбираща, сметоизвозваща West Solution. Радвам се, че приехте поканата ни. Обикновено ние ви идваме на гости, но въпросите се натрупаха много и предпочитаме да ни гостувате. Господин Рачев, най-общо хората на Добрич казват, градът ни е мръсен. Съгласен ли сте с това твърдение и защо градът ни е мръсен, ако сте съгласен? Ами, че на места не сме доволни и ние от нашата работа е така. За целта от едно известно време така доста по-добре работим с общината. Имаме постоянни оперативки и се мъчим доста да подобрим от работата си. Като едно от нещата е от миналата седмица в неделя. Вече имаме 10 човека, които са тук на територията на идеалния център, а при нужда част от тях могат да бъдат пренасочени към други места. Примерно за предната неделя ви давам пример във връзка с наносистемпоническите места на града. Няколко човека от тях бяха пренасочени според създалата се ситуация. Какво правят тези 10 човека? Ами тези 10 човека, задачата главно е да извършват уборки, да се грижат за това кошчетата по центъра да не бъдат препълнени или да приливат. Вече ако има нужда някъде от метене, съответно, значи тия 10 човека си имат и отговорник, който е с тях, който също е дежурен и наблюдава тяхната работа. Според ситуацията и според нуждата, вече отговорника им дава и конкретни задачи, които трябва да извършат. Но като цяло, трябва да се върши уборка, трябва да се грижи така за видимо за чистотата на идеалния център. След съботата, поне се предполага, че събота вечер е по-така натоварената част. Да, обикновено събота и неделя по центъра се наблюдава едно замърсяване и от кошчетата, от гостите на града. Няма защо да обясняваме сега на нашите слушатели и зрители, че ние сме тези, които цапат, хвърлят буклуци. Днес чета една публикация на Deutsche Welle, какво не харесват германците в България. И първото е, че си хвърляме фасовете, че си хвърляме хартиите, мазните, че си хвърляме чашките и така нататък. Това ние си го знаем. Ние сме тези, които цапаме. Но вие пък за това сте, за да чистите. И оставам с впечатлението, че освен гражданите, общината също не е доволна от вашата работа. Ами да. Имате ли наложени глоби? Към момента нямаме такива глоби, но имаме предупредителни писма. Така или иначе. Общината сигнализира за всеки един проблем. Ние се мъчим да реагираме веднага, включително и доста от изпълнителския ни състав беше сменен. Защото то веднъж го предупредиш. Изпълнителския ви състав на по-високо ниво? На тези, които са по улиците. Да. Защото когато има проблем, трябва да се намери първопричината. Трябва да се намери какъв е проблема, че нещата не се получават или се получават, но не така добре. И да го кажем директно, според вас човешкият фактор случая, изпълнителите не си вършат работата? На 90% поне това е причината. Мъчим се да подобрим нещата с по-засилен контрол, с голяма отчетност на свършената работа, за да може това, което се направи, да се отчете правилно и да се види. Колко метачи имате общо и как са разпределени по райони? Ами общо в момента са около 80 няколко. Значи искам да, тук да направя така една забележка, че той постоянно варира цифрата. Постоянно напускат, тръгват си, идват други и така. Ние нямаме един постоянен състав, за жалост, нали да го кажа това нещо, нямаме един постоянен състав, тия, които са най-долно изпълнителско, така наречените метачи. Да. Най-много, най-голямата група от 24 човека, тя е тук, която се занимава с идеален център. Всички метачи са разпределени на 4 района. Район тук на идеалния център е четвърти район. Те са най-много 24
4 човека в останалите 3 района, средно по около 20 на човека има. Нормално ли е това струпване на една голяма част от тях, да не кажа всичките 24, но десетина души на едно и също място с метличките, те просто си пречат. Наблюдаваме ги тук. Не е нормално. Принципно работата им се заключава в това, че ако не се налага нещо екстремно да бъде пусната цялата група или примерно половината група на някакъв определен район, където спешно трябва да се реагират и биват разделени на няколко групи. В случая, примерно, ако говорим за идеален център, те се разделят на 5, на 6 групи, понякога и на повече, и всяка една група си има конкретно задължение, което трябва да свърши. Примерно сега изключая в момента стържим тревата на площад Демокрация. Там най-вероятно са повечко, но и самата работа предполага повече хора да свършат за по-кратко време това нещо. А това не е ли много примитивно по този начин да се почистват? За жалост, тревата преди 14-15 дни я бяхме напръскали с препарат. Но препарата, как да ви кажа, беше в необходимата доза, даже мисля, че сложихме, аз съм сигурен, че и по-голяма доза сложихме, но не подейства така, че тази трева да изсъхне и да може лесно да се махне повече. Тревата пожълтя, но не изсъхна и това е единствения начин да се махне оттам, тъй като това е една дълбока фуга, с която няма по какъв друг начин да се обработи. Имате ли срок за тази работа, защото 25 септември е съвсем срок? Трябва до 25 септември площад Демокрация да е без трева. Къде на други места сте изпратили хора? Със сигурност помагате след наводняването на парка и скейт парка най-вече. Отново в тясно сътрудничество с общината в лицето на заместник кмета господин Пинчо Керванов. Ние поддържахме постоянен контакт и в събота, и в неделя, и понеделник, вторник беше почивен ден. Ние също работихме. Главно имахме така молба от господин Пенчо Керванов на булевард Русия в областта около автогарата, тъй като там е едната ниска точка. На булевард 25 септември в участъка около 2 ДКЦ и на трето място, където също имаше много така зацапвания от наноси и кал, е долу в градския парк Свети Георги около скейтпарка и самия скейтпарк. Там просто преля реката и от езерото и се образуваха много наноси, да. Много кал и там имахме цистерни с миячи, които съвместно с служителите на общината от устойчиви дейности, така работихме заедно. И приключихте ли там с... Там за нашата си част приключихме, но доколкото знам предстои изтокване на езерото. Там има много тина най-вероятно насъбрала. Това е вече една дейност. И отново ще се включите в... При нужда, ако на извикът можем да се включим. Така, доколкото разбрах, от устойчиви дейности проектите ще се започна дейностите по... изчистване на езерото. Господин Рачев, голяма суша беше това лято. Запрашаването е видимо. Не миете. Защо? По принцип ние мием. Мием с три цистерни. По някой път, ако някой от цистерните, нали, има технически проблем, оставаме с две. Специално за центъра ние го мием, когато ни се поръча от общината. Винаги, когато има поръчка, ние центъра го мием. А иначе през останалото време си мием, главно говоря, булевардите, всички улици, които са реконструирани и които има възможност да бъдат измити, защото макар и реконструирани има някои улички, които са малки, са спирани автомобили, там е безпредметно да се опитваме да мием, защото най-вероятно се получи обратния ефект на това, което ни целим. Да, 25 септември е обяснимо сякаш. При тази нарушена настилка водата да навлиза под плочките, но на други места, като аз ви казах в предварителния разговор, които наблюдаваме и тук по центъра, които са емблематични места, като Лапидариума, като фонтана, тук на площад Демокрация, задължително е сякаш да е чисто. Да, и това е нашата работа, това е наше задължение и ще се помъчим, ако, нали, има някакви неща, които да бъдат изчистени от към нашето изпълнение, да ги изчистим. И сега за 25 септември така имаме оговорка от общината не се обариха, също центъра ще бъде измит. Mm-hmm. Като винаги центъра се мие от горе надолу, примерно от Добричка и Попия, се слиза надолу до 25 септември. Какви сигнали получавате за малките кошчета, че са
пълнени или за бобрите? Аз за бобрите като че ли скоро не съм. Ами в интересна истина са всякакви сигнали получаваме. Получаваме за препълнени бобри, получаваме сигнали, че наши служители, вдигайки бобъра, примерно има паднат някакъв буклук, да, някакво количество сметни го убират, а те са длъжни това да го правят. Длъжни са да убират буклука около бобрите. Да, да го кажем, защото в много от случаите казват на нас работата ни е да вдигнем бобъра, да го изсипам в колата не, и това е. Не, трябва и в метър-метър и половина около бобъра да се, да се убира, нали, като не бива и да се злоупотребява с това нещо. Примерно сега нашите служители отиват и схвърлят и някой граждан отива и хвърля на земята след тях. Нали? Все пак да, това е нещо, което... А със Еко пак имате ли връзка с варненската фирма? Не. Защото редом до вашите бобри много често има и пластмасовите контейнери за разделно събиране. Те също се пълнят и препълват. В интересна истината ние нямаме контакт с тях, но ние имаме много големи проблеми заради това, тъй като гражданите първо забелязвам, че ние си мислим, че когато оставим един кашон голям, примерно с размери метър на метър, два на два, до контейнера, сме си свършили работа с разделното събиране, а не е така. Този контейнер трябва да бъде сгънат и трябва да бъде сложен в контейнера. Защото, няма кой да го сложи, защото самия граждан. Служителите на Екопак, те идват с един камион, един шофьор, с един помагач, който не обира около контейнерите и после всичко рефлектира върху нас. Ние трябва да обираме и включително около контейнерите на Екопак, защото са в нашия периметър, в който ни трябва да чистим и така малко се получава пречите си на работата. Ефект. Ами не те създаване са работа, която по принцип може да да не се създаде. Закупихте едни големи контейнери, 4 кубикови ли бяха? За строителни отпадъци. Те са 7 кубикови. За, 7 кубикови. За сините контейнери. Да, ползват ли ги? Обаждат ли се гражданите да поръчват, както много пъти сте призовавал, строителните отпадъци да не се изнасят в чували до бобрите, а да се даде заявка и да дойдат? Ами, общо казано да ви кажа честно, като цяло не наблюдавам някак кой знае какво повишение на това гражданите. Да, има такива граждани, които имат наистина по-големи ремонти и виждат и знаят, че ще кумулира доста голямо количество строителен отпадък. Такива граждани не се обаждат, примерно за основен ремонт на покрив, за основен ремонт на апартамент. Но като цяло тия гражданите с малкото чували, всяка година имам не повече от 5 човека, които ми звънят на мобилния ми телефон, който го имам в интернет, да, и човечица ми казва: господин Рачев, имам 10 чувала, какво да ги правя? И апропо и от 1 август общината пак, аз да го кажа, отвори площадка, на която пък отделно гражданите с тия малко количество строителен отпадък могат съвсем безплатно просто да го закарат там. Да. И да не затрудняват нашата работа. А листопада дойде по-рано? Дойде. Дойде къде поради сушата, къде поради сега четох. Не сега, тук преди месец някакво заболяване по дърветата. Да. Четох и може би те и нещата са съчетаха и така от около месец. Няма да имате допълнителен ресурс за по-интензивно метене? Ами допълнителен ресурс... Как се движите със средствата? За по-интензивното метене е, че имаме едно допълнително малко камионче, което може спокойно да се движи в идеалния център, като целта ни е да избегнем принципно преди нашите служители, смитайки, събирайки листата по идеалния център на купове, за тях върви друг служител с един от пластмасовите контейнери, голям или малък според района. Те пълнят този контейнер, отива се някъде, примерно в края на центъра, където спира някой от нашите камиони и изпразва. По този начин сега с това малко камионче ще спестим доста време от към това предвижване за изпразване на този контейнер, после се връща и пак започва да пълня, директно ще се спира до съответния участък, където има събрани листа и ще ги вдигаме. Отделно за другите райони също... Това го наблюдаваме вече, една година го правите. Да, но сега ще има и отделен камион само за това. Да. Сега го съчетаваме, което не винаги е удачно и не винаги можем да реагираме
на време. А сега специално само за листата ще има второ малко камионче и отделно за останалите райони ще има пък отделен сметосъбираш камион, който само с това ще се занимава. Идеята и целта е, и така е оговорката и обещанието ни на общината, че не бива да остават купове, които са събрани днес и да не са вдигнати. И да се разпилеят. Да, да. Да. Винаги съм се питала, нямате ли средства за по-съвременна техника за метене, каквато наблюдаваме в големите европейски градове, като този тип прахосмукачки, които изсмукват и листата, и боклуците, и всичко става много бързо, много цивилизовано, а не с малките метлички, както нашите. Аз не съм собственик на фирмата, но най-вероятно собственика може би има средства, не мога да ви кажа. Но вие нямате такива. Ние нямаме такава техника. Нямате такава техника. Преди години, преди 3 години закупихме едни моторни такива ръчни бутащи метачки с прахосмукачки. Цената им не беше никак малка. Няма смисъл, нали, да казвам тук пред зрителите, но говорим за хиляди левове. Оказва се обаче, че първо гражданите били недоволни, защото са с бензинов мотор. Вдигали шум, после на някои им прашали, после това, после това и ние сега в момента ги пускаме много рядко. Това бяха чисто нови машини на италианска фирма, които са закупени. И те стоят сега във вашата складба или продават? Не, те са си при нас, най-вероятно в някое от неделите, може би тази или другата вече при листопачи, ще пак се пробваме да ги пуснем, но като цяло не са одобрявани от това нещо. На мен ми се ще е да направим едно демонстрационно снимане. Те са при нас. Можем, да, чудесно, нали, като би било да покажем на гражданите. Това са нещо като моторните фрези, малко по-големи, с един чувал такъв, който се явява като контейнер. Отпред има една такава четка, като на метачния автомобил, само че е по-малка, която върти и събира, и има прахосмукачка, която смучи. Добре, да се върнем пак към човешкия фактор. На тези, които са на най-ниското ниво, не им се работи. А има ли кой да ги контролира и да ги кара да работят? Отговорниците, как имате ли достатъчно? Ами ние имаме отговорници. Всеки един район има по един отговорник. Вече до това кой колко си върши работата, трябва той процеса е взаимен. Както тези, които трябва да метат, трябва да метат, така и тези, които ги контролират, трябва да също да се извършат качествено работа. И така или иначе проблема винаги е двустранен. Той никога не се дължи само на един човек или едно звено, което не си е свършил работа. Винаги има някакъв причинно-следствен процес. Да. Но да кажем, че вие сте единствените, които чистят всъщност. Няма общинско предприятие, няма група общинска, която да... Устойчиви дейности и проекти чистят градския парк. Ние там нямаме нищо, събираме само бобрите. И само сега помагате. И сега им помагаме там. И отделно те чистят листата от зелените площи на идеалния център. Гробищния парк? Гробищния парк също нямаме там задължение, там събираме само бобрите. Там общинското предприятие да, си да. Почиства. Ами, какво да кажа, ще ми се да ви поканя един ден и само хвалби да отправяме към към вашата фирма, почистващата. Но не знам, може ли да се случи? Вижте, според мен няма как да се случи, защото чистотата винаги е един болен въпрос. Винаги някой ще бъде недоволен от нещо. Идеята на цялата тая работа е, на нашата работа е по-скоро хората да са доволни, отколкото по-скоро да не са. Винаги нещата са... Аз съм далеч от мисълта, че примерно ние сме най-идеалният изпълнител на почистването на град Добрич. То просто няма как да се каже. Надали някой България може да го каже това нещо. Ми дават пример с Балчик, където има общинско предприятие, което чисти и са доволни там, поне това, което виждаме сега. Сега, примерно, нашата фирма сметосъбира от тази година на територията на Кранево, на Рогачево, Оброчище и Църква. И да, горе-долу съм запознат, вярвайте им, проблемите на всяка ресени и същи. Добре, да си пожелаем повече да работим и по-доволни да са нашите съграждани. И аз това пожелавам. Благодаря ви за разговора. Благодаря ви.